10 шеги с коледни подаръци. Коледа, кой не обича този момент от годината? Едно, защото сме във ваканция, друго, защото е един по цял ден преди Коледа. След Коледа. Коледата е най-хубавата част от годината, според мен. Защо ли? Защото сме със семейството и заради подаръците. Да, станал съм 18 годишен, ама още очаквам подарък от дядо Коледа. Ама дядо Коледа не съществува. Какво каза? За жалост, колкото по-голям ставаш, по-малко неща получаваш. На 7 години. Получих iPhone 11, лаптоп и парфюм. На 18 години. Получих другия чифт от чорапа от миналата година. Днес обаче ще видим родители, които тролват децата си. Така ги тролват, че някой даже плачат. Но представете си да видите нещо, което искате от дядо Коледа под елхата. Вие сте толкова развълнувани. Отивате усмихнете под елхата, отваряте го и виждате, че няма нищо. Ще ме заболи много, ако ми се случи. Така че настанете се удобно до елхата, камината, леглото, където и да сте. Ще успеем да направим 7777 лайка за 24 часа. Сега да започваме с клипа. Ya te lo trajo. A ver, ábrelo, perro, ábrelo. ¡Abre! ¡Ah, no mames! ¡Ah, jefa! No quieren que lo abran. Ojalá, Rosa. ¡Un iPhone! ¡Sí! No tuve que más regalarte, pero ya tengo un iPhone. Espero que te guste. ¡Ay, un iPhone! ¡Sí! ¿Qué es? ¿Quién me presta? I love you, son. I appreciate it, Dad, because that was fucked up. That over the eye, though, so that was really bad what I did. So over the upload, check it out. I'm so proud of you. Oh, I get a free digital download. Yeah, I mean, I'm proud. I got a few, son. Thank you very much, Dad. Seriously? Merry Christmas, Michael. Lee la tarjeta, ¿qué dice? Abrilo. Abrilo pues, abrí la caja. Los juguetes. ¿Cómo se llama eso? Es igual con su bici. Es para hacer café. ¡Abrilo, Josué! Un momento. Mate, te equivoco el traje. Vamos a sacar.
Día de los inocentes. Yo no voy a ver ningún helado. Estaba hueando yo. Lee bien, ahí. Sale pollito. Envidia. Envidia. ¿Qué se siente, hijo? Que quiere el computador. Ya devuelve el Play 4 entonces. Igual me compro dos computadores. Regálame el Play 4. Así como el Fernan Flow, a ver. Lo siento. Pero tendrás que morir. ¿Color negro? Dicho, por favor, que no lo copie al Fernan. Jet Black. Estaba jugando y decía, emoción, y decía, emoción. Era un pack para jugar el computador. Para jugar el computador, ¿no? ¿De qué? ¿Qué dice la hoja? Son bien malditos, ¿no? Lo enseñes y que digas qué piensas. Porque ya habíamos hablado yo y tú. Ya habíamos hablado yo y tú. What? ¿Qué, hija? Ya habíamos hablado, ¿eh? Esa iPhone. No, ya habíamos hablado. No, ya habíamos hablado, hija. No te vayas a sentir mal, porque ya habíamos hablado, ¿verdad? Ya habíamos hablado y ya vamos a hablar que te vas a quedar con el de mami. A ver. En julio, tal vez. A ver. ¿Te gustó tu regalo, mi amor? They ask you how you are, and you just have to say that you're fine. And you're not really fine, but you just can't get into it because they would never. Wey. Es que quiero que vean que sí te quiero, cabrón. ¿Por qué? Te traigo un regalo, güey. Ay, sí, güey. Neta, güey, mira. Oh, gracias, güey. Ábrelo, güey, y a ver si te gusta. No mames, güey. ¿Sí ves que se te había perdido tu celular, güey? Sí, güey. Pues mira qué es, güey. Ábrelo, ábrelo, rómpelo. No mames, güey. ¡No mames, güey! ¡Gracias, güey! ¡Gracias! ¡Gracias! ¡No mames, güey! ¡Ay, no mames, güey! ¡No, no mames! Chocolate.
cousin. Ми надявам се клипа да ви е харесал, ако е така може да ставите един палец нагоре, също към моят съм абонирате на този канал, удълмете един червен бутон на центи го да стане сив и така на мен да ми подарите един страхотен подарък. Даже чух някакъв слух, че ако примерно споделите този клип, дядо Коледа ще ви подари това, което си искали за Коледа, така че не знам ваше решение се, но аз бих споделил клипа. Също така ми пристигнаха продукти от 3.bg, които сега ще ви покажа. Първото нещо, което ми пристигна от 3.bg, ето това якенци. Да, много качествено, даже и много топли, защото днеска го пробвах и наистина много топли. И наистина има много големи отстъпки в сайта, даже има много намаления, така че който иска, имате ли има в описанието. И не само ми даде това яке, а също дойдоха тези обувки, които са наистина много качествени и много яки, честно казано, така че ще мога да си използвам вече тези обувки и якето. И последното нещо, което дойде, е този кълъв за телефона, който е 360 градуса, така че това ще защити всичките части на телефона и примерно ако падне, не дай си Боже, ако падне, нищо няма да му стане на телефона и това е 360, ще предпази камери, ще предпази всичко. Така че това е много, много як протектор. Така че имате, долу в описанието имате тези три продукта, също така страница на ri.bg, който иска, може да се закупи. Също така, ако искате да закупите ето такава периферия на рока, долу в описанието имате един линк. Ако използвате промокод PepBG, получавате 10% отстъпка на продукт на рока. Така че това беше клипа, хора. Ще се видим в следващия клип. Bye!